За да помня, че сега винаги има емоциони на вагоните и вършат италианските линии между Белязово и Озето високи на сигнализацията трябва да така право, така, комата е тук, не сполявате от тази страна, от тази това е така нормално. Да, обаче къде? Аз не видях. Кой които са tot počinju i već ovako znaš kako ti zima svi pravunici, kako ti... Спомням си, че тъжно заведох на нещо, което беше сега и бяха твърди, че не видях. И то главният ми спечаш там. Направо слагат, обаче са много високо. Иска прави, аз съм X. 5-8. Слагат ми един машинист, който е така с ръката, другия се подправя на лопата. Машинист и огняр. Те са горе-долу най-добри. Сиви екипи са. Нож прайзър, това са... Много се срещам. Мертер. Това са сиви екипи. Ама има се едни стрелки като слънце такива. Примерно, това са за такива пари, да се дават лози. Пико имат един куп, обаче никъде не го предлагат. Който, това много е така, кара нещо. Заради лози за дизел. Защото иначе много слагат в дизел, но слагат е това също. Леле, дейте, това не мога да върви така скоро. Ти ще кажеш. Това ти кажа. Ти ще кажеш. То да не е електровоз да върви така. Като те видиш и ти се скара. Такова нещо. Леле. Някой час не върви стара. Пламен пак е служил автостоп. Автоматично стига. Е, за толкова локомотив назад върви се пред. Да. Обаче на 50-ката трябва да сложим един резистор за заден ход, да не мога да дига тази скорост. Вертик. Резистор с диод. Като пуснеш на 5 гълби, назад, като го Служахте главата на машинист. И на кендовете също. 60 км в час. Има ли някой с аудиомагнитофон? Не ми са колко е на бакс. Това е повече от 90. Моля? Локомотива е за 85 км в час. Говоря за вагоните, как ще тракат? Така, по тракането това, че той кеше на пакетия.
Мръсна газ. Заложих кабината. Като се вижда тази швинг щангата, няма проблем. То не знаеш швинг щангата, така късно. Прави така. Вече в един момент изпада. Само сянката и се вижда. Може да по-горе водичка. Защото не може да се прибере за 24 часа, ясен си. Айде, чао на цялата банда. Чао. Драго ми беше. Чао. Прибрах си и политиката. И не е ли ми бе? Да ти е видял, Не ти върви. Дизел ще станал. аз ти я видял, бе. Знам ли? Аре, че просрочихме времето. Айде, това е по прибирането, аз бях това. Айде, ще снимаш ли нещо? Ще премирам. Няма значение, аз не караме. Искаш да го снимаш? Да, абсолютно. Ти кажеш, че там вече си заедно. Ема днеска, нали е матча, нали е матча днес. Не е в целия свят. Виж, Шишове, дръжки. Друго е съдържание. Ще бъдат сложени, когато се направи. тази композиция върна ли се, че аз съм остава да снимам?